работа, с изключително съм щастлив, че съм тук. Чакам само хубави неща да се случва. I'm delighted and excited by the opportunity given to me, like the project of the club. It was a no-brainer for me, and in football terms, football's been my life for 22 years, and I'm really excited by what everyone at OFC Pirin's doing, and I want to be part of that. Met the players, been over, had a look, there's a real good feeling around the place that, as I said, it's exciting times. Yes, we've got to get it right on the pitch, but it's one that everyone will be pulling in the right direction and go forward. Развълнува съм наистина от това, което видях до момента. Развълнува съм от това, че съм тук. Въобще не съм се чудил по никакъв начин, че какво решение да взема на дори или не. Проектът е изключително интересен, изключително вълнува за мен и ми хареса. Вече бях тук, видях с какво се разполага като футболисти, има с какво се работи, добър отбор. Очаквам само резултати на произвеждане на терена. Какво ви накара да дойдете в България? Какво знаехте преди това за България, за Пири? I've actually been to Bulgaria before on a pre-season tour a lot of years ago, but as I said, football's my life. It has been and always will be. And as I said, once I knew if this was coming, with the right people in the background, it was absolute no-brainer for me. It was a great opportunity, really excited by it. And as I said, I'm looking really forward to it because what we're trying to do off the park and on the park with everyone for this town is fantastic and one that I want to be part of. Бил съм тук преди в България, както казах, повтори нещо, което казах преди него, не ви го казах, че футбол е живота му и обича футбол съответно. Бил е преди това в България като в предсезонна подготовка. Не отново каза, че по никакъв начин не се е чудил, защото познавайки футбол, познава и България като футболна държава. Понаучил е съответно малко от историята на клуба и естествено не имам съответно за него след това съмнение какво да направи като решение. Вече с всичко, което се запознал, тук му е достатъчно да вземе такова решение. Вижда ли вече разлика между Скаунти и Пирин? Can you see the difference already between Скаунти и Пирин? That's county chairman, that was crazy. Председател на президента на Скаунти бил от своя. В добрия смисъл на това. Yeah, look, as I said, football's to me, but what we're trying to do here in the infrastructure, Notts County is a fantastic club, and you know, obviously we didn't get a lot of time there, but that's history to me. As I said, you know, it's a new challenge, it's a new chapter, and one that if I didn't think was right, I wouldn't have come, but they've been absolutely fantastic to me, fantastic to the family, but most important for me is the football on the pitch, and that's the one thing that, you know, I will give 100% to you, and I'm looking forward to it. От това всички в клуба и по принцип са били като са се отнесли отлично към него и към семейството до момента. С нов талант и разликата е ясно, ни казва за председателя. Това обаче в миналото не е бил достатъчно време там, като престой. Уважава изключително много, нали, отбора предишния си. Футбол обаче е футбол. Това е негова възможност за него сега в момента. Знава, че тази възможност ще дойде в бъдеще, т.е. да излезе от Англия. Предоставена му е. Проектът е прекрасен, така че ще даде всичко от себе си на терена, както каза той, на 100%. Последно от мен, вратовръзката тематична. About the Adelskin ball attack, the thematic attack. Well, that's, of course, it's the lovely colours of a country as well, but also, obviously the colours of this football club, but I think it's important straight away to
have that mix and get everyone pulling together. When you first come into a place, as I said, you want to be different from the rest. And, you know, I've watched games, I've watched older videos of real passionate fans, which I love, and I want to make this team very passionate and want to win a lot of football games. Тематична е връзката, да, зеления прекрасен цвят, свързва естествено с националния отбор на Ирландия, където играл, цвета на Ирландия се пак това. Идвайки в Пирин, преди това е гледал доста стари записи, така да се каже, видял някои неща, които са му харесали, т.е. стари мачове с изключително така темперамент на публика, което го е зарадвало, че ще има такава публика и, нали, се надява да я има.